Общинският исторически музей в Царево е отворил вратите си за най-малките жители на общината, които тук се учат на различни приложни изкуства. Творческата работилничка носи името Чекръче. В нея децата се учат на пластене, такачество, плетиво и много други занаяти, позабравени в днешно време. Формацията е основана на 1 октомври 2019 година. Вече пета година работим с децата. С тях се занимава госпожа Ваня Колева, която е майстор за наечия. Какво се прави, какво правят децата всъщност? Децата пластят, виждате там, тъчат на станчета. Изключително се работи само с природни материали, които децата сами намират и събират по морето или в гората. Правим често и горски работилници. Тук не знам дали знаете, но близо до нас в една местност Марина Ряка има и чинчета, нещо направено като горско училище, може би сте чували. Точно така, даже наскоро ги карахме преди 15-20 дена. Имахме и изнесено обучение навън. Госпожа Колева се старае да предаде на децата тези стари български занаяти, за да не изчезнат, защото, както знаем, много неща започнаха да изчезват безвъзвратно вече. А защо Чекръче? Откъде идва? Ами дълго време мислихме какво да е Чекръче, какво да е името на формацията. Ами Чекръче, знаете какво е Чекръче? От Чекръг, нали? Да, много от нашите зрители, по-младите, може би не знаят. Не знам дали има тук Чекръг. Това е чепкал. Тук се чепка вълната, нали? И се чисти. Горе имаме Чекръче, едно колело с дръжка, където се навива вече изпреданата нишка. Всяка Коледа децата от Чекръче правят тематична изложба. Оригинални са и кукерските маски, също запазена марка за детската работилничка. Тук само деца от Царево ли могат да се обучават? Важен въпрос задавате. Не само деца от Царево. Децата от Царево се записват предварително, знаем и кои са, но не сме върнали и деца на хора, които гостуват в града като туристи, също могат да заповядат на нашите работилнички. Тази година работилница Чекръче ще функционира и през летните месеци. Заниманията са в понеделник и сряда от 14 до 16.30 часа. Интересът към работилничката е голям, включително и от страна на чуждите туристи, избрали Царево за лятната си ваканция.